Здравейте на всички! Радвам се, че съм сред вас днес и ще представя моята лекция "Ефективна QA стратегия за WordPress проекти" сред толкова много добри лектори днеска и в зала пълна с страхотни специалисти. Ако случайно има твърде много или нещо подобно, искам да ме извините, за първ път не съм в кухнята на DevRex, където си водя речите обикновено. Ако лекцията ви е скучна, сърдете се на Станко и стрими абсолютно всички джокове. Малко повече за мен, както разбрахте, казвам се Йово Колев и съм Quality Assurance Team Lead в DevRex. Занимавам се с WordPress вече повече от 13-14 години. Абсолютно в началото аматьорски и любителски, благодарение на тази случайна среща с Марио в един студент ден, който ми показа на платформата. Аз си харесах, отмених си интервюто за работа в АЕЦ Козлодуй и така започнах да се занимавам с WordPress. Малко по-късно, вече през 2015, защото 2014 бях много голям лимон и ми отидах на WordCamp Европа, която беше в София. Отидах 2015 в арената. От тогава до сега не съм пропускал кампо. Изключително щастлив, че всеки път съм сред толкова много готини. Вече понабрал малко опит, малко знания, малко смелост. Контрибютвам към ядрото, като тествах различни тикети с пачове или събмитвах потенциални проблеми. По този начин дори с QA успях да стана core контрибютор, като също така съм и Translation и още гледам да помогна с каквото мога. Извън WordPress, извън работата си, аз се занимавам с всякакви глупости и простоти, обожавам футбол, фен съм на Ливърпул, играя баскетбол на аматьорско ниво, че годинките си вървят вече, тренирам силови спортове и всичко друго, което изобщо няма отношение към лекцията ни днес. И да видим с какво ще си говорим. Първо ще започнем защо ни е нужна QA стратегия изобщо в WordPress проектите ни. След това ще минем през дефиниране на цели, ще видим как да балансираме между ръчно и автоматизирано тестване, ще погледнем кои са по-ключовите области за тестване, ще видим как да прецакаме QA-те и да ги интегрираме в целия работен процес. Ще видим как да създаваме тестови планове и накрая ще обсъдим управлението на измерване на ефективността и ще приключим с някои по-специфични предизвикателства в самата екосистема. Защо ни е нужна стратегия? Нужна ни е стратегия, защото WordPress е изключително динамична. Към момента имаме само 60 000 плагина в WordPress.org. Ако добавим различните маркетплейси, които са на пазара, бройката им може да стане поне по 2 или по 3. Също така имаме и огромен брой от теми, както платени, така и безплатни. Не може всеки път да вярваме, че избора от инструменти в нашата платформа би била безпроблемна. Също така имаме чести актуализации на ядрото, в които доста често се надяваме функционалността на сайта да остане непроменена, но това не всеки път е възможно и може да се случи така, че да имаме различни малки, дребни или не чак толкова дребни проблеми, ако следим по последния апдейт и малко транслейшъни. Също така имаме и различни хостинг среди. Да, всеки от нас има предпочитание с коя хостинг компания да работи, което е expected, познавате процесите там, но клиентите водени изключително само от бизнеса имат други предпочитания. И доста често тези предпочитания не са същите като нашите. Различните хостинги предоставят малко по-допълнителна сложност при тестването на проектите. И разбира се, очакването на нашите клиенти и на нашите потребители. Всички участват супер безпроблемна работа, бърз сайт, бърза работа и високо ниво на сигурност. Тук ще си позволя малко да оставя гиста на страна, който съм си направил, да ви кажа и още една причина. Днес ще чуете как от фриленсър да мените на агенция, което е страхотно и доста полезно. В един даден момент, когато делегирате в началото на вашата агенция проект, който ще бъде изработен от ваши съмишленици, които не са искали QA, и на първото демо видите, че половината от нещата не работят, тогава ще разберете точно защо наистина ви трябва стратегия, защо трябва да тествате. Да дефинираме и някои от целите, които трябва да следваме. Първо, осигуряваме основните функционалности на сайта. Това е така наречения път на парите, поне така аз го наричам. Това са тези функционалности, които генерират пряко ревеню на вашата платформа. Да вземем за пример, че имаме онлайн магазин, то тогава
даден потребител трябва да може безпроблемно да си хареса продукт, да го добави в кошницата, да го поръча, т.е. да генерира приход на сайта. В същото време имаме и доста второстепенни или третостепенни функционалности, като дадена страница, която се посещава един път, два пъти месечно, и там имаме дадена форма, която не работи съвсем коректно или може би дори да имате фатална грешка. Супер неприятно е, разбираме, но това не афектира по никакъв начин основното предназначение на сайта, което е да генерира ревеню и приход на клиента. Тогава просто го логвате, защото ако няма логнат бък, няма бък, дева няма изобщо да си погледне това, което сте му писали, да го фиксне, и се връщате към него на по-късен етап, когато сте фикснали проблемите, които са от първостепенно значение. Също така, съвместимо с браузъри е от доста голямо значение. Защо? Защото в момента имаме необятен набор от устройства и доста голям избор от браузъри. Не всеки ползва това, което ползвате вие, докато разработвате вашата платформа. Тук голям приятел би ви бил Google Analytics, откъдето може да си вземете най-използваните браузъри, най-използваните девайси и най-използваните резолюции, с които се посещава вашата платформа. И по този начин да си структурирате тестовете на база на тези резултати. Един пример, който мога да ви дам, доста разработчици виждам, които работят все още с Firefox. Най-използваният браузър, да речем, е Safari. Safari е доста странен браузър и не всеки път анимациите, които работят под Firefox или Chrome, работят под Safari. Даже по някой път изобщо не работят. Тук на помощ би бил една платформа, наречена BrowserStack, която има достатъчно набор от устройства, които може да ползвате с различни браузъри, за да видите как се държи вашата платформа под различна среда. Следващото, разбира се, е оптимизиране на производителността. По дефиниция всички искаме най-бързия сайт, всички искаме да минава Core Web Vitals. Това са основните изисквания, които са в потребителските групи. Аз имам един сайт, дам 500 лева, искам го да е най-бързия. Или няма как да стане. Обяснете на клиента, че това е ongoing процес, ще се работи с него регулярно. Защо? Защото ако работите по този тик от самото начало, най-вероятно ще си изгърмите целият бюджет за проекта. Както е производителността, така е и сигурността. Това, че днес сте защитени, не значи, че ще сте защитени утре. Доста често да има уязвимости по дадени плагини. Проверявайте ги. Тествайте дори XSS на вашия сайт. Защитете си формата. Това, че днеска нещо работи, не значи, че ще работи утре. Така, това също е ongoing процес. Това също го поглеждате регулярно. И разбира се, достъпност за потребителите. Не защото Европейския съюз ни го налага, а защото сме хора. Бъдете сигурни, че осигурявате добро потребителско изживяване за хора с увреждания. А ако имате нужда и не знаете какво да направите, потърсете специалист. Мога да ви дам един голям прохинт за днеска. Есмо е някъде в залата или някъде на конференцията. Намерете го, поговорете се с него. Момчето ще ви даде страхотни типсове какво да направите и как да повишите вашата достъпност на сайта. Ами какво трябва да тестваме? Разбира се, трябва да тестваме основните функции на WordPress, които са публикуване, изтриване, ресторване и така нататък. Както фичърт, имиджи, тагове. Защо това е важно? Защото преди няколко версии на WordPress имахме Security Update, който много държахме да качим на един от нашите клиенти, ама много държахме, защото трафика е убийствен там. Да, но когато го качихме на тестовите сървъри, какво се оказа? В 9 от 10 случая нито зареждаше фичърът имидж, нито зареждаха таговете, нито зареждаха категориите. На фронтенда всички линкове бяха с подчертавка и трябваше да вземем доста бързо решение какво да правим. Проблемът е, че това е новинарски сайт. Може да си представите, че обема от постове, които се публикуват там на дневна база, е убийствено голям. И всички тези проблеми биха навредили на едиторите, на авторите, от една страна, а от друга страна потребителското изживяване на посетителите. Поради тази причина, благодарение на нашите страхотни девове, успяхме да намерим много бърз workaround, с който с къстъм логика да фикснем тези проблеми, но отделно да качим ядрото, за да сме сигурни, че сме защитени точно в този момент, в който те имаха изключително голям трафик към момента. След това тестваме теми и плагини при обновяване. Защо? Ами защото доста често има нововъведение, което е наистина страхотно, но това понякога интродюсва регресии.
сигурни, че плагините, които използвате, проверявате тяхните основни функции. Това, че са вкарали някой готин нов фичър, не значи, че девовете са си провалили работата. Така че поглеждайте ги тези неща. Тестване на потребителски роли и разрешения. 90% от нас тестват с админ или с супер админ. Ако имате къстъм роли и добавени къстъм капабилитета, доста често се случва да не сте ги погледнали и клиентите да не са много доволни и това да затруднява работата на тези къстъм роли. Затова ги поглеждайте и тях. Отново ще кажа за тестване под различни браузъри и мобилни устройства и да спомена, ако случайно не ви се дават пари за браузър стак, разбирам какъв е, не ефтин, може да ползвате една алтернатива, която се казва Appium, доста известна в QA средите. Мисля, че би ви свършила работа. Проверка на различни версии на PHP и езиците, които използвате. Да, когато сте девове, почти винаги пишете на latest and greatest, което е страхотно. Да, но хората не се апдейтват нито сървърите, нито всички други неща. И когато вие апдейтнете, да речем, ваша тема, ваша плагин и те качат новата версия, какво се случва? Проблем. Кофти ревюта, обяснения в нета. Поради тази причина поглеждайте си версиите поне на една-две стари версии, респективно ако пишете случайно по някаква причина на по-стари версии, поглеждайте си ги на по-нови. Бих ви дал един пример от кухнята. Тествахме онзи ден една функционалност, трябваше да я деплойнем, само че никой не беше проверил версията на сървъра на клиента. Оказа се по-ниска. Фиксахме движение. Случва се. Проверка на сигурността и производителността. Както ви казах, това е ongoing процес. Работете по него винаги и регулярно. И да видим как се създават планове. Разбира се, започваме с анализирането на изискванията на проекта. Защо това е важно? Защото това е фундамента, върху който градим целият процес. Важно е да разберем не само техническите спецификации, но като цяло бизнес изискванията и бизнес гледната точка на клиента. Благодарение на това, бих казал и на страхотния опит, който имате, доста рано, може би преди активната разработка на проекта, да хванете не само технически и логически проблеми, но чисто актуални проблеми на клиента и да му помогнете да ги оправите. След това идентифицираме ключовите функционалности, които са от изключителна важност за успеха на този проект. И определяме кои са по-задълбочените неща, които трябва да тестваме на база тези две стъпки. След това създаваме подробните тестови кейси и чеклисти, които покриват различната функционалност, като е изключително важно те да са доста ясни и възпроизводими всеки път. След това дефинираме очакваните резултати, като за всеки тест да знаем наистина какво очакваме да се случи при тези определени действия преди това. Приоритизираме си тестовете на база тяхната сложност, тяхната важност и взаимно свързаност помежду им. Това ви помага да се организирате вашето време. Създайте график за изпълнение на тези тестове, но днеска е вторник, ще ми отнеме 3 часа, както правите половината естимейти за дев задачите. Създайте реалистичен график. И разбира се, дефинирате acceptance критериите. Това ви казва кога продуктът може да бъде пуснат за релиз и кога не. Да видим едно бързо сравнение между Automation и Manual, много базово. Какво ни казва? Че ръчното тестване е гъвкаво. Да, гъвкаво е, може много бързо да се адаптирате към различни промени от клиента, които идват, дева ги прави, не е нужно да пренаписвате целите тест кейси, може директно да се захванете за работа. Супер е за изследователско тестване, ако сте играли Diablo, това е моментът, в който трябва да влезете в нивото с кравата. Автоматизираното тестване бързо е. Бързо е, наистина е бързо. Не е кликаш тук, кликаш там, то си го прави самичко само. Това е положението. Има много добра повторяемост и е страхотно за регрешен тестинг. При ръчното тестване минусите са времеемко. Отнема време. Те са много странички, които трябва да цъкнете и много копченца. Също така, днеска е четвъртък, не ми е ден, кофти ми е, правя грешки. При автоматизираното тестване
Имаме нужда от поддръжка. Защо? Защото днес е сряда и фронтендър е решил да си смени половината класове, на които ние сме си закачили селекторите и половината тестове гърмят и ние трябва да ги пренапишем отново. Също така има първоначални високи разходи за поддръжка. Тук искам да вкарам една беше така до преди 2 години. С навлизането на AI тези първоначални разходи започват главоломно да падат и е възможно да си напишете тестовете за целият проект за по-малко от 2 часа. Преди, колкото пишете софтуера, толкова пишете автоматизацията, което беше наистина доста Так, какви инструменти използваме? Ние използваме PHP Unit за писане на юнит тестове. Радвам се, ние QA-те не ги пише. Девовете ги пишат. Не всички, затова се караме. Ние QA-те използваме Selenium, който е утвърден тул и няма нужда от повече представяне. Но моят любим е Cypress. Защо? Защото всички го мразят. Playwright е една уникална алтернатива, която е в момента. Мога да ви дам против. Няма обява за работа към момента, който да не иска Playwright. Нещо хубаво излезе от Microsoft, свалям им шапка за това. WebDriver е един тул, който също е доста гъвкав, също набира доста голяма популярност към момента. За load и performance използваме JMeter използвахме, но тъй като това е годфадъра на load тестинга, доста е тромав, доста е бавен. Лично за мен, ако не знаеш какво правиш, след това звъниш на хостинга да ти възстановят сайта. Been there 3 пъти. K6 е една доста модерна алтернатива, много е бърз, JavaScript базиран, страхотен е. Погледнете го, заслужава се. Locust е Python базиран, аз с змейчето не се разбирам, пробвал го 2-3 пъти, не е моето, затова се връщам към K6. Едни тулови, които може да ползвате е и методология Vision Regression. Защо? Защото ви дава веднага визуализация къде имате проблем преди и след деплой. Можем най-добрият тул на пазара е Applitools. Има интеграция абсолютно с всички automation фреймворци, които може да се сетите. Имат интеграция с абсолютно всички репортинг системи, които може да се сетите. Прави чудеса. И има един единствен минус. Струва BMW E60. Percy е много хубава алтернатива на Applitools. То не е BMW E60, ама е почти там. Отстъпва, ако ще давате пари, Applitools е вашият тул. И това, което ние в Devrix, благодарение на един от нашите дефове, малко заплахи за живота му, един рапър на Backstop.js. Този тул ние го ползваме абсолютно на дневна база по няколко пъти. Дава ни моментална визуална представа къде измиваме изменения по страниците. По този начин може бързо да идентифицираме дали имаме actual проблем след деплой или нямаме. Така че заслужава се да го видите, заслужава се да го пробвате. Дайте му шанс, наистина е доста добър. AI Tools. Днес ще говоря доста за AI. Аз ще ви кажа само едно. Ще ви бусне продуктивността и ще може да си освободите време да правите каквото искате допълнително. Дали ще използвате Cloud, Gemini или ChatGPT за day-to-day работа, за пропозали и за каквото се сетите, или ще използвате Cursor и Bolt за development, it's up to you. Намерете вашето и наистина опитайте да видите колко много бързо ще си автоматизирате и самата работа. Видяхме какво трябва да правят, сега да ги прецакаме наистина да работят. Тъй като много време, ще го спомена бързо. Слагаме ги навсякъде, във всеки един процес. От планирането, където трябва да видите дали ще използвате automation или ръчно тестване или хибридно тестване, което означава, че трябва да оцените проекта, дали ще набивате пари, време, енергия, нерви за едно от двете или няма да има смисъл. След това ги слагате в разработките, където времето много бързо заминава. Ще ме смъкнат от сцената. След това ги слагате в разработката, където работят паралелно с QA-те. След това следва тестването, което, ако всичко е наред, отиваме към стартиране на проекта, където участват задължително в самия релиз. С чеклистите, които са написали, с стъпките, които трябва да предприемете, когато релизвате продукта, за да сте сигурни, че то е това, което клиентът е гледал на вашите стейджиги.
И разбира се в поддръжката, което означава, че цялото качество не е просто end goal и както виждате, че е циклично, ами просто е вградено във всеки един от процесите и ще можете да го интегрирате като цикличен процес. Ами, управление на грешките използвайте и системи за проследяване. Дали ще използвате Jira, която съм сигурен, че никой от нас не харесва. Дали ще използвате Trello, ние в Devrix използваме Asana. Защо? Защото това е нашата Project Management система и ни позволява паралелно да следим новите реквести, които идват от клиентите и клиентските задачи, така и да си репортваме нашите бъгове, които виждаме. Също така имаме Test Case Management система, която се казва TestRail. Защо? Защото е яка, защото е фенси, защото на нас ни харесва, защото благодарение на един от нашите колеги имаме интеграция с Asana и когато нещо фелне в нея, то си прави тикета само и се асайва само за фиксване. Създайте си ясен формат за докладване на грешки. Стъпки за възпроизвеждане. Очакван и реален резултат, визуални доказателства и системна информация. Защо? Защото това помага на девовете. Задайте си за разрешаване на проблемите и проследявайте статуса. Това е сигурност, че дадена задача няма да остане забравена и да се върне към вас като бумеранг в по-късен етап, когато клиентът осъзнава, че нещото, което е проблем, тогава му е важно, а сега не. И разбира се, извършвайте регресионно тестване. Бъдете сигурни, че когато сте фикнали един проблем, не сте интродюснали няколко други. Как измерваме ефективността? Ами това са доста базови метрики, като брой открити разрешени време за разрешаване на проблеми, което е от отварянето на тикета до затварянето, което горе-долу ви дава количествена мярка колко е ефективен вашия процес. Покритие на тестовете, дали вашия проект е 10% покрит с тестове или 90%, нали, разликата е огромна и в познаването на проекта. Процент успешно преминали тестове дава представа за качеството на кода ви. Време за изпълнение на тестовете. Това е мярка, която измерва ефективността на самия QA. Ако един тест отнема 2 часа, значи имате проблем. Ако отнема по-малко, или сте си оптимизирали самата работа и QA ви е окей, или пак имате проблем. Затова гледате и другите метрики. И накрая, разбира се, последната метрика – удовлетвореност на клиентите. Ами когато по време сте на колове и клиента е хепи и не репортва бъгове, значи всичко, което правите до момента е доста добре. И да видим някои предизвикателства, ами съвместимо с различните версии на WordPress. Не всеки си апдейтва ядрото, тествайте си плагините и темите, които пишете, дори с бъдещите кандидати. Видяхме колко много плагина изгърмяха онзи ден с 5.7.1. Така че гледайте тези неща. Взаимодействие между различните плагини. Доста често самите плагини помежду си не комуникират добре и се случва да има грешки, да хвърлят бъгове, да се карат с версиите. Това е нещо, което е хубаво да погледнете. Същото е с темите и вече за производителност. Тук си имам гишче, което ще чета малко по-така, защото не ми стига времето. Оптимизирайте си HTTP заявките, минифицирайте си JS, минифицирайте си CSS. Внимание на снимките. Зареждайте правилни формати, а не да заредите 12 мегабайтова снимка за сайз 200 на 200. Доста често го срещаме това. Lazy лодвайте. Няма смисъл да зареждате нещо, което ви е под фолда. Оптимизирайте си базата с данни. Също е важно. CDN първо ще ви достави медията доста по-бързо и това ще ви помогне. Многоезичност. Както споменах, има проблеми в момента, хората си ги решават с последната версия, но проверявайте си хардкодните текстове правилно, дали в динамичното задържане се превежда правилно, дали left to right и right to left текстовете се визуализират добре на фронтенда, дали смяната дори на езиците запазва контекста на клиента и дали в единия сайт не е с get параметър, в другия сайт да е subdomain, примерно, когато смените език, защото и такива случаи съм виждал. И за решения, разбира се, локална среда, която аз не харесвам, не работя с нея, защото предпочитам да чупя на продъкшен.
Шегувам се. Локална среда, където може да по-агресивно да тествате някои неща и стейджинг среда, която да е максимално близка до продъкшн средата ви. Ако може да вземете пълно копие на сървъра и на настройките, които имате, това доста ще ви помогне. И препускам тук какво трябва да правите. Включете QA от началото на проекта. Това е превентивен подход, а не е реактивен. Използвайте общи инструменти. Както казах, ние използваме Asana. Най-малкото това ни помага по-бързо да идентифицираме проблемите. Редовни синк срещи. Това е ефективна комуникация. Дори ние работим след толкова години по нея. Testable код. Това е код, който първо лесно ще си фанат селекторите самите QA, а не няма да се чуят какво се случва. Изградете си ясни код ревю процедури. Защо? Защото 90% от проблемите ще ги фанете на код ревю стъпката, а не когато се дадете задачата при QA-те. И запознайте екипа с терминологията на QA-те. Защо? Защото един ще си говори едно, а другия ще стои от другата страна и ще го гледа доста тъпичко. И няма да знае за какво си говори. И накрая свършвам на тази дълга тирада, на този чичко, който стои пред вас. Правете постоянен анализ. Редовно преразглеждайте QA стратегията, защото това, което работи днес, няма да работи утре. И това гледайте си данните, които получавате от тези тестове. Обратна връзка от клиент, от екип, от реални потребители. Ако може да вземете още по-страхотно, защото когато сте вглъбени в day-to-day работата си, няма да видите проблемите, които виждат крайните клиенти. Следете тенденциите. Тенденциите в WordPress, тенденциите в тестването, излизат нови фреймворци, излизат нов AI, винаги биха ви били полезни. Обучавайте си екипите. Това е, може би, една от най-важната точка, която бих искал да сложа днеска. Обучавайте си екипите, защото колкото ви е по-добър екипа, колкото ви е по-организиран, колкото ви е по-технически грамотен, това означава, че работата е доста по-добре, отколкото ако никой там не знае какво прави. И експериментирайте с нови инструменти. Общо. Последното нещо, което искам да кажа е: няма софтуер без бъгове. Има такъв, който никога все още не са открити. Благодаря ви на това QR, че може да